Zdraví ty mašiny. Asof Express, na mě nesla v 26 epizod na Assassin's Creed. Prijatno gledanje, poživam. I da podržavamo napred. Така. Čakajte mi sa. Na kaj treba hodne? A, kaj je to? Така, не. Само се надява, да се надява да не трябва погледа. Преплуваме всичко. Така. Запътваме се на там. Към корабът. Че да беше доста интересна работа. Не искаш ми как се забърка. Те си говорят тук, аз им само ги бутна и всичко приключва. Така... Далеко ще тук изчезне, какво ще стане. Играта е доста забъргваща. Просто... Влизаме се по-навътре в историята на Assassin's Creed. Много интересно, стана къде втряхаме, разбирате ли? Ще се разбере точно след минутка. Накрая е пътят. Така... Колко не се каже на нашия кораб? Това просто е... Нереално да наши капитан. Да. Викам да не забравя как скачам тук. Да, е това е. По ще викте? Значи аз взем преди викам сега, че ми си кефт, така ли? А, е това е. Сега така правя тук да. На къде сме сега? Чакай сега. То аз не избирам. Ясно. Ай, съм късна. Значи, това не е зад гърба. Колко пълни чака. Или пък не?
Cadê as missões? Vou estar tu. Nossa. Não é? Então não achei mais mais, cara. Não o que se não tiver. Um misto com dar aqui que espina. We're working on that. Dear lady, what do you think? Да ще чувстваш, че той ще тук ще я забие. И аз ще тръгна да прави. Ние ще трябва да убивам това. And when they're sober, a jilt when they're sauced, but never lady. Well, good Leanne, Да, това ще стане. Но аз човек ще погледна тук. Това да знае, че просто не е добре. О, черата врата дома. Тук става много лошко. Да, че го черта. Доста. Як? Ще ти пиш така. Дожди ти. Cruise or no, I think it's plain the British may return to Nassau with arms, no doubt. We need a plan. What's that? Walk with us, can we? There's trouble brewing. Oh, this shit. Че на това знае ни просто имане, така ли става? Да не трябва губим се едно. Чакай цяло секунда, видиме къде сме. Точно така е трешка, просто много добре, много време си спастихме. Много път, по-точно. И време и път. Правильно. Вижте как се, все едно това се. Ми се бутай от репка. Preserving the king's plumage is no concern of mine, Ben. It will be when he sends his soldiers to scrub this island clean of our residue. Look around you, man. Is this cesspool worth dying for? Ah, I'm missing quality, eh? Any booze, man. Oi! It's our republic. Our idea. A free land for free men. Remember? Maybe it's filthy to look at, but ain't it still an idea worth fighting for? Let's know when I can't use it.
Un shooter. Un dragon. Marc, si t'es obligé de dégager. All I see is sickness, idleness, idiocy. Not a sunbeam of difference between here and London, then, eh? Thatch is right, man. Taking a wide view, we're not doing so bad out here. The sun, rum, and leisure as far as the eye can see. Poka na to lustro jak idziemy. Oi, Nassau may look fine from a distance, but at its core, there's a disease I cannot stomach. Sickness can be cured, Ben. If only you have the right medicine. But a corpse cannot be reanimated. I can't believe the shite I'm hearing drop from your lips. Why not take the pardon now and be done with it? Peace, both of you. We can satisfy both aims if we work together. Find medicines to ease our burdens here, but in a way that don't attract the British. На нафуха просто не. Мисите си ми заведе на мисите към океана. Като гледам къде се запъти нашите хора. Абе, това какво е? Доста готи. The Spanish fleet that sunk 2 years back would have some medicine. All sealed up in glass vials. You'd need a diving bell to reach those depths. Aye, and with some coin and a few supplies, a diving bell won't be hard to come by. This is a plan I can stand behind. Find medicines without stirring up trouble. Agreed, Thatch. Раскотка си дори пана. Нещо такова им беше. I'll meet you near the wrecks as soon as you're able, Kenway. Ти корова. Пъма. А там е още някакъв кораб. Remember, Thatch! Keep your cannons cocked! Какво те правиш? Piss off, Ben! Чекай само,
Rozglądam tylko te sprawy. Power. A sam kasa. Kad imam tako čukči nešto si. Ja idem tako da li ima mapletke roti. Ajde, što smo tu kasa? Ajde, jer tamo. Želim firati imam tamo. A, tu i tu gdje on tako. Podobar je tu kaz. A hearty good... Nešto mi? Moj thanks. It's much to my mind. Može bi. A, svak fulje. Upon a bargain, I'll warrant. Okay, that's something I'm gonna have to do. I don't know if I'm gonna have to do it. Garnished a fitter stock. Така. Как ще твърда тази врата е? А, това беше тук. Извинявам се. Чао, чао. То пистолет е доста по-че да ми избия. Трябва го пробваме някакви. Вчерата врата, не знам къде е. Ти си доста интересен. Да го думаме тук. А, какво те правя? Коя ти те е спрат тук? Да, продължаваме си на това ние.
Така. Отиваме към кораба. Така. Чакай само секунда. Искам да тук. Едно нещо, как да има тази мисика, разбирате. Нещо трябва. Взимаме едното нещо, които се сетят. Доколкото си спомня. Ай. Кристи тук работи. Обиколи ми доста ръщата. Дивингър, какво е това е? Тук взема нещо като такова замъч така. Ето аз знахме интересен път. Ето мисля, че сме на там. Но само си мисля, че сме на там. Защото не съм сигурен. Там ще казвам да аз. Тук на ценни дача. Не, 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 не. Фак. Ние си качваме, нали то... Къси ти, бе. Махай се, бе. Кой ще удавиш, бе? Та мисля, тук нещо днеска не мога да разбера, защото бая дивинг, бе. Това е силен дивинг, какво вече разбирате. Да купя някакви си работи. Какви? Просто тиките аз правят.
óptica. Una te recupera. Значи не спираме до тука, мами, защото не знам какво те се направи. Трябва да поразгледам малко и да навиш извън кадър, защото така няма как да стане. И това беше за днес, надявам се ви хареса клипа, ако така, бъдете палец нагоре, ако не ви хареса, дислайк. Чао, чао!